Бразилците не пропускат възможността да изтъкнат, че жил-жицо е техно изобретение. Спорт, който е присъщ за техния темперамент. Макар повечето от техническите похвати да са заимствани от японското джудо. Донася го един от най-силните представители на Кодокан джудо в Япония, Мицую Маеда. В Бразилия той среща едни от най-богатите хора по това време. Каштао Грейси и синовете му, Карлос и Хелио. А те основават Академията по бразилско жилзицо. Този спорт след десетилетия се превръща в един от най-прогресиращите. Тенденцията не може да заобиколи България, в която, според Ройлър Грейси, има мъже с големи сърца. Well, that's my first time in Sofia. Аз съм за първи път в София. Дойдох по покана на Любо Геджев, един от моите инструктори от Академията Грейси. Много хора, които нямат представа от ММА и жил-жицо, мислят, че това е просто начин за саморазправа на улицата. Така ли е наистина? Хората бъркат понятията. Мислят, че ММА и жил-жицо е едно и също нещо. Жил-жицо помага много, за да стане един боец добър в ММА. Най-добрите ММА борци имат черни пояси в жил-жицо. Андерсон Силва, Вандерлей Силва, Хойс Грейси, Хенсън Грейси. Матюс също е тренирал жил-жицо. Всички те са добри в бойните спортове, защото са минали през жил-жицо. Може да си много добър в муай-тай, но нямаш ли понятие от жил-жицо, ще имаш проблем веднага след като се озовеш на земята. И няма да знаеш как да се справиш в тази ситуация, какъв елемент да приложиш, да завършиш хватката, да накараш противника да се откаже. Бих разделил жил-жицо на три части. Първата, това е самоотбраната. Втората е спорта. Чудесният начин да се състезаваш, да мериш сили с някого. И третата част, това е ММА. Именно там всеки може да се убеди, че жил-жицо помага много на ММА. Защото схватките от жил-жицо, ти знаеш начин да приключиш боя, как да приложиш задушаване или не спасяем ключ на ръката, коляното или крака. Жил-жицо дава основата. Трябва ли начинаещия в ММА да започне с жил-жицо или може да започне да състезава направо в ММА? My father, he died. Баща ми Хелио Грейси умря на 95 години. Целият си живот той посвети на жил-жицо, защото вярваше, че с негова помощ той може да се защитава. Според него, имаш ли добра защита, можеш да победиш всеки го. Много хора вярват, че само с агресия, с атака могат да постигнат победи. Но те грешат. Жил-жицо ти помага да разбереш и оцениш колко е важно да можеш да се защитаваш. За да си добър боксьор. Аз уважавам този спорт и нямам нищо против него, но за да докажеш, че си по-добър от противника, трябва да му нанасеш удари. Жил-жицо трябва да контролираш действията на противника, да му приложиш задушаваща хватка, чок, или да го накараш да се откаже. Няма нужда да му трошиш носа. Причината ММА да е толкова популярен се дължи на факта, че жил-жицо помогна на ММА да стане това, което е днес. Всички специалисти в жил-жицо се състезават с успех в ММА. Но мисля, че жил-жицо ще стане 10 пъти по-популярен от ММА. Защото дори 6-годишните деца могат да тренират жил-жицо, но те не могат да тренират ММА. Хора на 65 години също могат да тренират жил-жицо. Моят спорт е подходящ за хората, за да се защитават на улицата от агресията. Няма нужда да си голям и силен, за да се защитаваш, ако знаеш жил-жицо. Двата спорта са напълно различни, но ако не знаеш жил-жицо, ти си умрял. С 10 урока можеш да се научиш да се пазиш от нападатели на улицата. Ще бъдеш по-добре подготвен за това. Може би с 10 урока ти ще имаш вече представата и ще знаеш какво трябва да направиш, за да се усъвършенстваш. Но за ММА трябва да се готвиш сериозно, защото срещу теб ще се изправи професионалист, но на улицата срещу някого няма да е толкова трудно. To defend yourself. You need to learn. That's the more important. How long does it take? А колко време е нужно, за да се нареди сред елита в жил-жицо? Аз тренирам жил-жицо от 40 години. Мога обаче да кажа, че за срок от 6 месеца до година и половина човек може да добие пълна представа за какво става дума в нашия спорт. Да се надяваме, че времето, за което говори Ройлър Грейси, е достатъчно и за българските ММА войни.